почивка. Сега час изкарах го за слона, преопляках се всичко. Правих се, чакам GPS батери, заради че ми си изключил. И тръгвам към Княжево. И те, така. Тук е газ. Здравейте! Как е пътеката надолу, брато? А? Трудна много, тук аз може би аз съм първия, тия са след мен. Верно е. Ето тук се съм. Ужас, значи ще се връщам и ще слезна до Драгалеци. Качвам за 2 часа, ама сега. Ясно. Ясно е. Аз от Драгалеци дойдох за 3 часа и се еба майката. Ама пътеката беше... Мисля, нямаше затъбалици. Тук има много. Значи преустановяваме слизането към Княжево. Пътеката е много зле, то пич се качва първи или втори, зад него хора, единствените. До златните места, до тук колко? 4 часа? 4 часа му се е бал майката. Мисля си го спеста и отиваме към Драгалеци. И така, ай, хубав ден, брато! Мерси много! Здравейте от днес, 27 декември. Дойдох до Алекс с автобусчето. Тук е яко слънце. Много къснях, чак 12:30. И днеска плана е да се кача до Черен връх и евентуално да слезе до един хижи, който никога не съм ги виждал. Хижа Малинка, хижа Еделвайс, Звездица. И така, тук е пълна улица на Алеко. Яко народ. Яко слънце. И най-доброто предстои. Днес ще се кача през стената да разнообразя, че вчера пропуснах. Това е положението тук. След малко стартирам. Стартирам от Алеко и газ. И си катеря вече. Тежък е терена, поне имах хубав много сняг. Тук беше много коварен участък. Там момче и на момиче как ще се качат. Направо не знам. Едва ми издрапах с щеките. Излизаме на горна станция на Зайка. От тук уникални гледки. До Зайка се качих за 21 минути. 820 метра с 217 метра ден елевация. И продължаваме нагоре. Цеква се сипа Витоша. Екстри. И така. Долу улица. Хора слизат. Ето е там заслона. И след малко пак сме там. Айде, направо ще. Страшни гледки. Времето пак е свършило. Бяг ветър. София пак под облаците. Долу беше гати студа. А тук е разкошно. Последни метри. Не знам дали ще снимам към хижите, понеже имам потребна на гърба от раницата и не е много окей. Но ще видим.
след като хапнем заслона, какво ще ми донекъл. Ето го заслона. Ето ги обичайните хора за снимки с мечката. Аз се качих за 40 минути. Еми, има яко хора към Княжево. Това ме обнадеждава да тръгна натам. Така че май ще си продължа пътя. В принцип се потърпа много сериозно. И ще ми се страда. Какво да правя? Правя и също. Сега тук ще. Как е пътеката надолу? Затъва ли се много на места? Затъва се. Не, с джапанки. С джапанки вика. Ако принцип съм добре, аз бързо да слизам, ама... Много се затъва. Много се затъва. Вчера бех тръгнал надолу, пак се върнах. Ами да, няма смисъл. И днеска пак май ще се върна, защото и бех съм се едни по 3. Аз мислих даже не да слизам към кумата и това ход към Еделвайс и към тия. То надолу няма проблема, а тук много се затъва, страшно много. Аз като цяло не е много голям проблем с тия работи. Ако до конярника стигна... Това до понякога е проблема. Нали? В смисъл там под лифта е... Много ли се затъва там? Напълне е тук. Тук ли се затъва? Страшно много. И освен да се слезна до Алеко и това е. Това е обратно към Алеко, понеже една жена ми каза, че се затъвало много и че с моите леви маратонки просто му обика да кажа, че не съм се за тия чапанки за там, което ми сипа доста сериозно по самочувствието, ама както и да е. В смисъл, разколебаване. Имам бех тръгнал, не трябваше да питам, но за добро имам две сериозни протърквания на гърба. Нямам вазелин. Ако имам вазелинче, ще се намажа и нямаше да имам никакъв проблем. Но в случая нямам и затова ще си слезна далеко. Може би по обиколното, за да се закръгва поне на 10 км, да имам някакъв смисъл от цялата работа. И е така. Това ще е общо взето. Гледки си има, облаци. Здравейте! И така е тия младежи. И те слизат с добро темпо. Горе-долу. Аз ще ги поминам естествено. И последен апдейт за днеска. Слизаме си през стената, защото така реших. Не мисля се. Положението е като ски без ски. Дали не е добре? Тук се дъркая, спирам гол просто, че ще го загубя с тегляне. Положението е следното. Такова слизане не бех правил. По гъс. 100% кеф. Не на такова слизане.
Ужас! Не разпираме! О! О! Няма такъв кеф. Ето ги децата ни се смеят как се спускам по гъс. И те така. И газ. И аз надолу. Ето го я леко. Общо се качих и следва се 1 час и 10 минути. Като гледам това е навалицата за рейса, макар че финиширах, преобляках се вече. Май ще слизам пеша. Много народ. Не знам какво да правя. Избора беше лесен. Има една камара хора. Няма как се да не може да опричина. Часа е 3. Тръгваме към Драгалевци. 7, 4,5, 5 часа след. И то така. Да видим. Ето го хотел Морени. Много слънце тук. Мислих днес да е по-лежерно. Се хвана автобусчето. Но тази навалица един път така се слиза с гъчкам. Не мога да си го причина. И сега ще хвана за дървещата. Лек апдейт. По пътеката на E4 съм. Посока Байкърстил. Тук е уникална пътеката. Даже не знам, че е толкова топкано. Качвали се някакви хора днеска от вчера днеска. Тъпото е, че сега и забравих щеките налеко. Класика. Затова по бензин не ходя с щеки, защото знам, че ги загубя. Това ми беше третото излизане с щеки в живота. И не беше далече момента, когато ги загубих. Така че, ако някой ги вземе, може да ги пак. Ако не, май повече щеки няма ползвам. И така. Тук е уникално в гората, който няма по E4. Не знае. Просто е уникален маршрут в тази гора. Пътеката е перфектна. По отупка не е нещо фрапантно. И не съжалявам, че не си качих в рейса. По никакъв начин. Тук е... За колко време ще е? 1 час нека. Може би. С автобус следя за 40 минути. И ще се съм като стреля в маршрутките. Как бих абсурд. Един път едва издържах до Весфон, до Байкърстил или до центъра на Драгалевци. И оттам слезах и си тичах до метрото. И не бих си го причинил. Бих фанал 64 сега в момента. Май ще е така, защото всичко, което слезам от тази леко ще е фул. За около 18 минути почти стигнах Байкърстил. Тук е последното светло спускане до пътя. Колко може за 17 минути до Байкърстил? За 20-30 минути до своя
18 няма се добре кръсто след 21-2. Ама общо взето рейса сигурно и той сега идва. И така слезна. Най-хубавото нещо, че реши да слезна пеша. Не съжалявам. Да, 100% е чек. Очаквах пътеката да е доста по-зле през гората, но се оказа доста добре. Даже мога си напълна за някакво лично тук, докато няма камъни и мога да дадеш колко иска газ. Ама аз леки колежки с 7 пейс си движа. Ето тук се минава през пътя. Аз като гледам хората, автобус още не е минал. Смятай. Пътеката от байка се за дъргалети. Не е магистрална, не знам. Яко тупкана. Види се. Все едно няма сняг, често ти кажа. Даже не ви казвам, но се натисне много сериозно в момента. Ако някога камъните плащат повече. И така. Тук поне пътеките не объркваме. Ако не е друго. Хора си има. Пътеката даже на места има лекче. Така. Ами пътек. Надолу вече снегът се отдръпнал. И те си стана доста техничен. Камъници има. Скачаш като зайче. Между тях е нещо уникално. Даже после ме хареса по принцип. Чисто явното няма тази тръпка. Да прескачаш камъните, да се концентрира напълно. Аз някакси много се отпускаш иначе. Много лежено става всичко. Докато така с камъните е доста интересно. Да сега биеше някакъв камък. И прави играта още по-яка. Много кефърския, тежки терени, технични. Ето го поставям древести. Точно 40 минути. Сега сме 13 секунди. Рейса, не знам рейса, за честно да се кажа. Може да изпреварвам, може да не. И това е. Ето 40 минути и 12 секунди. 6 км и половина. Пущавам древесци. Отново съм тук. Си напълвам водичка в къщи. За финал на видеото 64 на 25 минути, така че най-вероятно пак ще хвана с изкапан рейс след пълна и това е само тук до метрото. Значи тук по завоите е супер да не се трудно с самото. Сега говоря с човек от пътното. Точно ще написам. И каза, че рейса не е слезнал, значи съм го изпреварил, което е тотално за мене. Що не изпреварих и рейса, смятам. Въобще няма никакъв смисъл този рейс. Поне за мен. От тук до метрото. Не ми си ходи по асфалта след тапа. Това е за днеска. Ще изчакам автобуса и така.